Зоро, ти Зоро ли си? Добре, охо, братката нещо ви харесва. Зоро, на тебе какво най-много ти харесва тук? Човека е чел тук и това му харесва изключително. Държа да го аплодирате. Аз не знаех, че Зоро обича да чете. Направо съм страшно впечатлена. Браво, моето дете. Ти колко приятели си намери тук? 5 приятели, т.е. 5 приятели повече, отколкото е бил. Аплодисменти за него. Благодаря ви, деца. Поклонете се. Заповядайте следващите участници в нашия шарен карнавал. Я да ви видя. Двама страшни опалука, пирати. Кажете ми, хубаво ли беше тези 10 дни? На него му е било хубаво. Всичките 10 дни, казват.